От село Градец започнаха медицинските прегледи, организирани от община Видин. Услугите на здравните работници са напълно безплатни и в полза на населението. Така всеки човек, който се нуждае от медицински преглед, ще може да се възползва на място, а не да пътува до града. Това са социално-медицински кабинети, които община Видин е разкрила в кметствата на общината. Кметовете са запознати, има график, по който ще се ходи, населението ще бъде известявано, те ще идват, безплатни са прегледите, пожелания са, който иска. Ще се мери кръвно налягане, диабетиците или не само диабетиците, а и другите, ще има изследване на кръвната захар. Тези, които имат сърдечни оплаквания, ще бъдат преглеждани, напътствани, насочвани към лекуващи, към джипитата, към личните лекари за консултация, евентуално за лечение. Община Видин има изготвен график за посещения от медицински лица. Ще бъдат обхванати всички населени места, като те ще се обикалят периодично. Има интерес от страна на хората, защото ще им се изписват медикаменти, да си ги взимат, да не ходят, защото повечето са във Видин, са им личните лекари, да не пътуват. След това на место ще се преглеждат, ако имат някакви сърдечни оплаквания. Между другото, нашата чанта е много добре заредена с медикаменти, може да окажем на место медицинска помощ, която е необходима. Идеята бе приветствана и от кмета на Градец Илия Томов. Аз искам да благодаря на община Видин. Това беше много хубава идея за лекарския кабинет, който беше направен миналата година. Хубавото е това за жителите на село Градец, че всички прегледи са безплатни, защото ние в момента нямаме личен лекар. Нямаме лекар на нашия кабинет. Имаме кабинет, но няма лекар. Истината е, че наистина липсват лекари, много малко са лекарите. И за това тези безплатни прегледи са много, много добре дошли за нашите жители и те са много доволни от това и постоянно ме питат какви лекари ще идват, интересуват се. Така че това е, тази дейност е добре да продължи. А местните си спомнят и по-далечните времена, когато в селото е имало родилно отделение. Три медицински сестри, двама лекари, зъболекар и дори аптека. Думаме сме и пожелавам след така да идвате да ни преглеждате, защото болни има доста. Това е много добро, ако продължи така. Искаме да има тук постоянно при нас лекар, защото хората не могат да се движат до града сега. И най-правилно, както е било едно време, да си има тук лекар при нас, а не си постоянен лекар. А иначе сме доволни от тия прегледи, къде идват, тук сме доволни. Утре здравни специалисти ще преглеждат безплатно в селата Покрайна и Капитановци.